Пробвала ли си отношения с обикновен мъж? Не. Защо? Защото аз не се чувствам обикновена, за да бъда с обикновен мъж. Ключов момент. А всички алфа жени се чувстват необикновени. И когато ти си необикновена... Тасула, брат! Не мога. Коя това, бе? От къдя на къдя, бе? Сега, това необикновени със сигурност не се има предвид някой високоинтелигентен инженер, изобретател или дори някакъв забавен човек. Тук се има предвид богат, млад мъж. В едно, според националната статистика в България, нямаме достатъчно млади, богати мъже за всички свободни жени. Като изключим възрастните, жените, грозните. Тя от видеото няма са файн с някой рунгел. Тя иска да е хем млад, хем и красив, нали? И милионер за да... Те остават 1000 души. 1000 души, които са млади, красиви и богати. Такъв човек по презумпция или е курвар, или е надменен. Тоест 90% като махнем, остават едни 10%, 100 души, я има няма, които му минат за свест. Така какво е съотношението? 100 към 100 000. Нещо сметката не излиза. 99 900 ще увиснат. Борбата е безмилостно жестока. Борбата, както казват, е епична. Майката си е